Трябва да знаем, че Русия не е идвала на Балканите да освобождава друго, освен територия, православни и славяни. Никакви българи. Българите като термини, като понятие и България се появяват, например, в брошурата на Мак Гахан, който първ съобщава на света и забележи как го нарича българските ужаси. Нали? И предизвиква страхотен шум в Англия. Огромни митинги за солидарност. Това е повлякло британската дипломация да свика Цариградската конференция, на която упълномощава Русия в случай, че Турция не изпълни ултиматума на великите сили от 1876 година, януари-декември. Тогава Русия да налезе с оръжие, което тя е жаждала, за да се доближи до проливите. Добре, ама лошо ли? Добре, окей, има на интереси. На Берлинския конгрес се появява. В резултат на което ние сме свободни. Какъв е проблема? Човек не празнува зачеването си. Човек празнува рождения си ден. Рождения ден на българската свобода е 6 септември 1885 година, когато българите по своя воля, нарушавайки същия този Берлински конгрес, нали, когато между другото за първи път се появява понятието на картата по време на руската окупация, за България не се говори като за понятие. То не съществува и в прокламацията на руския цар при обявяването на война на Турция, между другото. Тук са православни славяни според тях, защото те искат да ги приобщат към руското море, както са се изразявали, още една капка да капне в това. Така че България се появява на картата на Берлинския конгрес, но това, което Берлинския конгрес разрушава от химерата Сан-Стефанска България, която е подхвърлена не случайно, пак от същия този граф Игнатиев, който ние толкова много почитаме тук у нас, но аз твърда, че той е българофоб. Чак през 1985 година българите се изправят и срещу Русия, и срещу целия свят, и срещу Берлинския конгрес. А основанието на Русия да заплаши България с война е, че на Русия забележи какво? Берлинския конгрес. Хората трябва да знаят фактите от историята, за да могат да си направят картината. Благодаря ти, безспорно това е.